Яко водница зловещи со слезами, Господи помилуй мя, спаси се нам. Пресветая Богородице, спаси нас, спаси крепки, милуй нас. Симона и съм от град Симитли. На колко години? На 20. Кога за първи път се качи на конче? Може би някъде към 2-3 годишна. 2-3 годишна? Да. И каква е идеята? Какво е чувството? Характер? Значи конете са най-страхотното нещо и аз обичам да язда. Това са най-изящните животни и просто много успокояваш като язди с тях и всичко е много хубаво. Кончето твое ли е? Да, мое. Казва се Мартина и е на 3 години. Мартина на 3 години? Да. Какви грижи изисква Мартина? Ами, разбира се, храна, чесане, най-вече да й най-вече да й даваш любов. Като много голема тръпка го чувствам. Много голема. Примерно станал съм 5 часа. Защо? Една седмица преди това съм се готвил. 2. И какво правиш през това време? Подготвям конете. Храна ги повече. Всичко. Амуниции. Всичко. Некой може да каже, примерно, тази поддръжка за тази амуниция или този кон не струва нищо, обаче за мен струва много нещо. Виж, как празникът струва много нещо, така и конът струва много нещо. Кукер, правиш ли се кукер? Разбира се. Коя е по-голямата тръпка? Конете или кукерите? Нема разлика. Нема никаква разлика. Всичко е едно. Най-атрактивния сте. Да. Дано да го видят хората, да ме отчетат, да ме наградат. Аз съм организатора на Тодоров ден. Различен си от всички останали. Такова ни е семката мераклийска и затова искаме да сме винаги по-различни. Винаги по-различни. Да. Кое е по-истинското за Тодоров ден? Да си в народна носия или да си в каубойски костюм? Народна носия за мен е по-хубаво. За мен това е празник. Мерак. Това е мерак. За всичко за мераки аз. И за бабугери, и за кони. А кончето работи ли по принцип? Работи кон, да. Работи. В гората работи. Трупи, оре, работи. Храни ми семейството. Аз с друго не се занимавам. Работа, 7 члена семейство с кончето. Аз не га ползвам за езда. Кобилата влача трупи с нея по гората. Работа. И затова го използвам. И аз да си всека събота и неделя. Качвам си, заобикалям района тук. Удоволствие, кеф. Как се вписваш в това състезание само с мъже и къде е предимството на жената на конче? Ами жените винаги можем да бъдем над мъжете във всяко едно отношение. Това, че съм една от единствените, които яздат, за мен е нещо много хубаво, защото много искам и други да има като мене, защото това е много хубаво нещо. Просто е страхотно като спорт и като усещане и всичко. Liga.